да е успешно това видео, трябва да си изям салатата, защото умирам от глад. И едно парче кекс, защото е домашен от баба. И е най-вкусния. След като вече се наядох и съм спокойна и щастлива, което е много важно, преди да правим каквото и да било, вече мога да започна с това видео. Отдавна не съм снимала видеа, качвам повече влогове, но така или иначе все още сме в началото на 2020, макар че вече преполовихме първия месец. Което отново ме кара да се замисля, че времето минава страшно бързо, което пък ме кара да се замисля, че време за губене няма. Така че, това видео се надявам да ви подейства малко вдъхновяващо, малко надъхващо, което важи и за мен самата, защото всичко това, което ще ви кажа, е адресирано и към мен. Често имаме нужда от някаква мотивация, така че това видео нека да е така малко мотивиращо. Мисля, че всеки иска да бъде успешен, а ако не е така, то това е лошо. Всеки един от нас трябва да се стреми, да се развива, да прави най-доброто, на което е способен. Така че ще се опитам да ви дам няколко съвета, ако приемате, за това как да бъдем по-успешни, особено пък в период в началото на годината или в края на всяка една година си поставяме някакви цели, заричаме си някакви неща. Често обаче тези наши решения някъде избледняват, потънали в ежедневието и така, ако сме имали някакъв стремеж в началото на годината, той все повече избледнява. Но смятам, че всичко е въпрос наистина на усещане, на нагласа, на организация и изобщо така, може би има някои неща, които могат да ни поддържат в тази форма на заетост и на вдъхновение. Така че ако има нещо, което ви липсва, чувствате някаква празнота, чувствате, че трябва да правите нещо, но не знаете как да го направите, смятам, че трябва да погледнете или да погледнем вътре в себе си, да надникне така много надълбоко и да види какво наистина иска да прави. Оттам нататък вече да помисли как може да го направи, но най-вече да разбере всъщност с какво иска да се занимава, какви таланти има и след като разбере какво иска да прави, всеки човек трябва оттам нататък да си постави ясни цели, задачи, които да следва и така стъпка по стъпка нещата да се осъществяват. Наистина вярвам, че няма как нещата да станат от днес за утре. Да, някои хора имат този шанс, имат късмет, родени са по щастлива звезда, нещата им се получават лесно поради една или друга причина, но нормалното е всеки един човек да се бори за това, което иска, да го постига постепенно, да се развива и в развитието си да постига успеха. Така че смятам, че това е нормалният път, по който хората вървят, с изключение на някои други хора, при които нещата са се получили просто ей така, но ако нещата не са ли се получили просто ей така, то работете за тях, така че смятам, че аз също и вие трябва да намерим това, което е за нас и да си поставим цели, за да можем да ги осъществяваме. Ако сте под влиянието на някой друг човек или на хора, т.е. на родителите си, на половинката си, ако те ви насочват в една посока, но сърцето ви ви насочва друга, то опитайте се да заявите вашата позиция и да вървите по пътя, който смятате, че е вашия. Не се влияйте толкова от чуждото мнение, от стереотипите или от някакви наложени неща. Да, трябва да вървим в едни такива граници, които хората изискват от нас, но въпреки това, ако смятате, че вашето място е някъде другаде, а не там, където хората ви казват, то борете се да стигнете до вашето място, защото вие най-добре знаете сами за себе си какво искате, така че докажете на другите хора, че те грешат и че вие имате точно определено нещо в главата си, в сърцето си и се борете за него. Така че, ако сте намерили това, което искате да правите, то вие сте късметлия и ще го правите с любов. Това е най-важното, смятам,
за да може един човек да постига успехи, да прави нещата с любов, с вдъхновение, с плам, с хъс. Така че много е важно да правим нещата с желание, тогава единствено смятам, че те могат да се получават добре. Когато вече сте се захванали с нещо, независимо дали ще работа, дали ходите на работа или ходите на някакви уроци по нещо, по математика, по български, или по някакво изкуство, рисуване, танци, пеене, където и да се намирате, каквото и да правите, трябва да го правите добре, да изпипвате нещата, да го правите качествено, да изпипвате детайлите, защото в един момент тези неща си личат. Когато дадена работа е свършена добре, това си личи. И в последствие сами може да наблюдавате прогреса си. Аз, например, смятам, че за една година и малко, откакто имам този YouTube канал, съм успяла да го развия все пак до някаква степен и видеята ми да бъдат по-добре снимани, по-добре монтирани и изобщо да са на по-високо ниво, отколкото са били в началото. Надявам се да така. Честно казвам, сега, когато гледам първите си видеа, направо искам да ги изтрия, струват ми се ужасни. Може би в някой момент може и да ги изтрия, не знам. Но сега въобще не искам и да си ги пускам, защото наистина ми се струват много зле. Но това е напълно нормално и това е хубаво, защото има някаква градация. Така че когато правим нещо, трябва да го развиваме и да го доизпипваме. Много важно, работете качествено, не само колкото да отбиете номера, и колкото да си свършите там нещата, хубави резултати може да има само тогава, когато сте се свършили работата добре. Друго нещо, което мисля, че е полезно, е това да се анализира. Да анализираме нещата, които правим и да анализираме себе си. Да се задаваме въпросите, какво ми носи това, което правя? Удовлетворен ли съм? Щастлив ли съм? Защо го правя? И така да знаете какви емоции ви носи професията ви или заниманието ви, как ви кара да се чувствате, защото това също е много водещо. Да получавате положителни емоции от нещата, с които се занимавате. Анализирайте ситуацията, опитайте се да разберете дадено нещо, защо се е получило така, ако не се е получило добре, къде сбърках, какво сгреших, как да го подобря, или се поощрявайте. Знам, че е важно да получавате поощрение от другите и добра оценка, но вие сами трябва да можете да се харесвате и когато свършите нещо добре, да си кажете, да, направих го, получи ми се страхотно и това е резултат на моите усилия, на моите знания и ще продължа все по-напред и все по-нагоре. Ето така, опитвайте се да си вдъхвате сами кураж. Нека си кажем, браво, супер, направих го много добре и следващия път ще е още по-добре. От все повече хора чувам, че дори си водят бележки, записки за нещата, които са им се случили през деня, за да могат да ги анализират по-добре, за да може да не ги забравят и да се подсещат. Може би това е добър подход и смятам, че е много добър подход организацията изобщо като цяло. Аз също много често оправдавам с това, че нямам време. Всичко е въпрос на организация. Ако искаш наистина нещо да свършиш, може да станеш половин час по-рано, да си легнеш 2 часа по-късно и изобщо може да свършиш всичко, ако си си планирал и си си организирал деня добре. Ето, аз за мога снимам това видео, ядох на крак за 2 минути, нито спи, знам, че сигурно съм ще се събуди, постоянно бързам за нещо и за някъде, но няма как, просто знаеш в коя част на деня ти си способен да извършиш това или това или това и правиш нещата тогава, когато те могат да се случат, но важното е да ги правиш. А ако по принцип пък нямате тази способност да бъдете много организиран човек, то тогава не се захващайте с много неща. Наредете приоритетите си, знаете кое ви е важното и правете него. Следвайте тези неща и оставете другите за някой друг момент. Фокусирайте се върху важното и не губете времето си. И просто не си поставяйте много цели. Поставете си една цел, но тя да е точната. До голяма степен смятам, че за да си успял, трябва да си контактен, да си социален. Това не важи за всички, не за всички професии, защото има по
затворени хора или професията им изисква така или иначе тези хора да са силно концентрирани върху това, което правят и да не забелязват заобикалящия ги свят и да не общуват много с хората. Но аз по-скоро, може би просто аз съм такъв човек, че мисля, че общуването с хората е изключително обогатяващо. Това да създаваш нови приятелства, познанства, да черпиш вдъхновение от хората, от техните истории, от техните занимания. Това смятам, че е много обогатяващо и че може да ти даде много шансове, много отворени вратички. Всяко едно запознанство не знаеш къде ще те отведе. Това не означава, че трябва да използваме хората с цел те да ни помогнат и да ни побутнат на някъде, но просто всеки един човек има своята история, има своето място, своята професия и той може да те насочи, може да ти даде друга гледна точка, може да те тласне точно на там, на където всъщност ти трябва да тръгнеш. Смятам, че е много хубаво да бъдем социални и че това помага не само да се разтоварим, например, може да отвори нови хоризонти. Много неща се случват с помощта на късмета, наистина, затова принцип смятам, че късмета е голяма работа и не знаеш къде ще срещнеш късмета си. Не трябва да разчиташ на него, но трябва да си отворен за него. Съзнанието ти да е отворено, да възприемаш, да слушаш хората, да попиваш информация, да си правиш изводи. Просто да си отворен, да предизвикаш нещата да ти се случат. Ако нямаш още и ясна преценка за това какво въобще искаш да ти се случи, просто не се затваря, не си мисли, не, нищо не ми се случва, нищо няма и да ми се случи, аз нищо не мога. Аз съм имала такива периоди, в които съм се чувствала много потисната и много зле. Но ако се чувствате просто малко изгубени в момента, няма страшно. Всичко ще си дойде на мястото. Просто трябва да сте готови да приемете това, което ще дойде. Тук напоследък много често се говори дали е добра идея 4 работната седмица. Гледах разни неща по телевизията и като цяло отзивите винаги са много добри, позитивна насока. И смятам, че хората наистина имат нужда и да си почиват. Не може само да се работи, не може само да се мисли за какво трябва да се свърши. Човек трябва и да почива. Но и не трябва да си губи времето. Това е нещо, което така е следващ съвет. Не си губете времето, защото то минава изключително бързо. И когато си малък, както беше при мен поне, някакси си казваш, аз имам мечти, но то има време за тези мечти. Няма какво да бързам. Или това, че не ми се случи сега, може би ще ми се случи след няколко години. Еми това, че тези години минават много бързо и в един момент, колкото повече порасваш, толкова повече може би спираш да мечтаеш, защото си мислиш, че вече е минало времето за тези неща. Затова човек не трябва да си губи времето. Естествено, има моменти, в които просто искаш нищо да не правиш. Аз вчера, например, на обяд по това време, мислих да снимам това видео, но бях доста изморена, честно казано. И знаете, има просто моменти, в които нищо не ти се прави. Имах да простирам, да чистя, какво ли не да правя. Но си казах, не, днес съм day off и просто гледам и много як сериал в момента. Пуснах си го и през тези 2 часа, в които ни доспи, аз само се лежах на дивана и гледах филм. И с това сега съм така абсолютно рестартирана. Така че човек има нужда от почивка. Позволявайте си да си почивате, защото иначе също не е добре. Но не си губете времето като цяло. Използвайте го максимално. Не мързелувайте. И така, за да постигате успехи, трябва да имате увереност и самочувствие. Ако нямате такива, то работете над въпроса, както правя и аз. Но в никакъв случай не говорим за арогантност, защото това е ужасно. Даже мисля да направя видео на тази тема, ако ви е интересно. Но не обичам нахаканите хора, супер арогантните, тези, които се мислят за всевъзможно знаещи и можещи. Но трябва да оценяваме качествата си, себе си. И наистина съм
100% сигурна в това, че както ние възприемаме себе си, така и хората възприемат нас. Много пъти, когато аз съм се чувствала ужасно и съм била супер потисната, съм осъзнавала, че разпръсквам тази енергия и хората, и те са ме виждали по този начин, смачкана, може би, по някакъв степен, защото аз сама така съм се чувствала. И затова съм обещала сама на себе си, че няма да го допускам. Надявам се да е така. Искам да излъчвам не нахаканост, а самоувереност за това, коя съм аз и да мога да го заявявам пред хората. Не е лесно, поне за мен, защото не съм такъв тип човек, но работя на това. Искам и се да бъда по-уверена и вие трябва да бъдете уверени. Ако имате някакви съмнения и някакви притеснения, анализирайте ги, борете се с тях и заявявайте желанията си, отстоявайте позицията си, знайте коя сте, кой сте и не позволявайте никой да ви мачка, да ви съсипва, да ви обижда, да ви потиска, да ви прави забележки и изобщо такива неща. Никой няма право на това. Всеки човек е отделна личност, съответно всеки човек носи своята уникалност и своя стил, който може да прояви в всяко едно занимание, професия. Каквато идея и дейността, с която се занимаваш, ти можеш да имаш стил, да имаш почерк и смятам, че това е важно. Бъди индивидуалист и не прави нещо само защото е модерно или не изглежда по някакъв начин, защото сега така е яко. Просто бъди себе си и го заявявай. Показвай своята индивидуалност, своите идеи. Ако има хора, имате колеги или съученици, които смятате, че ви дърпат надолу и че ви влияят негативно, отървете се от тях. Нямате нужда от такива хора. Имате нужда от хора само, които ви теглят със себе си заедно нагоре, които ви стимулират, които ви вдъхновяват. И всеки един човек, който ви натоварва и който ви пречи, който ви натъжава, просто се опитайте да избягате от него. Наистина, поне аз лично съм като попивателна гъба. Аз ви много усещам енергията на хората, настроението им и това страшно много ми влияе. Имала съм колеги, които просто незнайно защо, например, не харесват мен. Не правят нищо, кой знае какво, за да ми пречат или за да ме тормозят, но аз усещам тази негативна енергия и тя страшно много ми е тежала. Ако така или иначе имате колеги, които просто са гадни или са ученици, не им обръщате внимание. Ако няма какво да направите по въпроса, така или иначе няма да напуснете работа, само защото някой не се държи добре с вас, например, просто не им се давайте и странете от тях. Човек трябва да може да търпи критика, когато тя е градивна. Критиката понякога е малко болезнена за егото ни. Не е лошо да признаеш грешката си, не е срамно. Не трябва да си мислим, че някой друг ни е длъжен. Ако искаме да постигнем нещо, то трябва да работим за това нещо сами в главата си, да си изградим плана, да знаем как да го направим, какво да направим. Да, може да се допитаме до другите хора, да потърсим мнение, съвет, подкрепа, но никой не е длъжен да свърши работата вместо нас. Ако искаш да направиш нещо, просто го направи. Имам приятели, роднини, които са изключително талантливи, но просто ми иде да ги хвана и да ги ритна и да им кажа съвземи се, направи го. Просто го направи. И това е. Просто го направи и ти. Действай, работи, проучвай, търси, рови се и го постигни. И за да могат да ни се случат всички тези хубави неща, да бъдем успешни, да се реализираме и да намерим своето място. Преди всичко трябва да се чувстваме добре, а за да се чувстваме добре трябва да се грижим за себе си, да бъдем малко егоисти, да намираме време за спорт, за забавления, за почивки. Ние от женският пол имаме нужда понякога малко да се поглезим, всеки с каквото обича, но аз съм ни казвам и друг път, просто слагам си една спирала и вече се чувствам малко по-добре. Изобщо трябва да поставим и себе си понякога така като приоритет, за да може да се чувстваме добре, за да може да
си вършим работата добре, следно, че това е много важно, самочувствието е ключово и няма как нещата да не се получават, ако ние самите не се чувстваме удобно и комфортно в своята кожа, а за това трябва да се грижим за здравето си, трябва да спортуваме, да споделяме, да имаме приятели, да гледаме хубави филми, да ходим на танци, да ходим на театър, всеки да прави и да ходи там, където иска, за да може да се чувства добре и да разпръсква тази положителна енергия около себе си и нещата да му се получават. Така че изводът е... Какъв е извода? Бъдете себе си, открите таланта си и го развивайте. Не губете нито секунда време, защото няма време за губене. Бъдете уверени, но не бъдете арогантни. Уважавайте себе си и хората около вас. Работете и живейте живота си с усмивка. Ако ви харесва това видео, дайте по един палец нагоре, абонирайте се за канала и натиснете камбанка, за да получавате известия за новите видеа. Следвайте ме в Instagram, пишете ми долу в коментарите каквото искате. Обичам да имам обратна връзка с вас. Пишете теми за видеа, които искате да снимам. Прегръщам ви, до нови срещи, чао! Добра новина! Добър вечер, ще ви говоря за новините утре. Ще бъде чудесен ден.